Правителството е готово с новата национална стратегия за детето за периода 2019 до 2030 година. Тя е в етап на обществено обсъждане, но част от промените вече предизвикват бурни дискусии. Да видим кои са петте области, които стратегията засяга. Здраве и здравословен начин на живот. Качествено образование за всички деца. Семейна среда, алтернативна грижа и стандарт на живот. В случая аз съм сигурен, че става въпрос точно за това, което говори при малко, търговия с деца. Сигурна среда и достъп до правосъдие. Това е една от основните ни цели, да защитаваме майки, на които са отнели децата, неоснователно. Тъй като има много такива случаи, има така тенденция в България да започва по същия начин геноцид срещу традиционното семейство, както се извършва и в Норвегия, и в Швеция, и в други скандинавски държави. Отдих и свободно време. Ето кои са промените, които вече пък станаха обект на коментари. Мерки за защита от насилие, въвеждане на забрана за телесното наказание на деца, ефективна работеща система за наблюдение и изпълнение на тази забрана, въвеждане на работеща система за превенция на домашното насилие, докладване и предприемане на незабавни мерки за закрила при всички случаи на домашно насилие на деца, като разпознаване белезите на насилие и сигнализиране от страна на социалните работници, лекарите, училищните психолози, педагогическите съветници и учителите, ефективно и системно събиране на данни за децата, жертви на насилие. Продължаваме с още информация за това какво ще представлява тази стратегия и дали наистина шамарът на дете ще се наказва от закона. Заедно с нашите гости, които вече са в студиото. Доктор Елеонора Лилова, която е председател на Държавната агенция за крила на детето. Ваня Шалапатова, която е от фондация Нашите деца, но и която участва в подготвянето на тази стратегия. И Ивайло Тинчев, който е от гражданска инициатива Поход за семейството. Здравейте на всички. Здравейте. Сега, най-обсъжданата, може би в социалните мрежи поне, тема е това да удариш детето си и след това да получиш наказание. Предвижда ли се това в стратегията и като промяна в закона включително? Тепърва предстои да се уточни какво е всъщност телесното наказание, защото това понятие е съвсем накратко регламентирано и затова имаме нужда от това по-тясно и по-конкретно обяснение. Например, бих дала пример с това, че в общия коментар на Комитета по правата на детето това понятие, вижте колко дълго, сам ще погледнете, ако искате, това в българското законодателство не съществува към този момент. Това като параграф го няма. Той наистина е доста дълъг. Сега няма да го четем целия. Като обяснение, какво е точно телесно наказание, именно за това, защото е широк погледа в това понятие. На всеки един от нас го тълкува различно. Да удариш шамар на детето, го тълкува различно. Да, всяка една нация. Да. Видяхме за това първо и репортажа на Мария Цънцарова в Норвегия, например, как се приема и как се приема това в България. Между другото, четох изследване за това, че в България родителите знаят, че шамара или пък боен няма толкова много да доведе до ефект, но понякога се чувстват безсилни и го практикуват. Така ли е? Истината е, че новата стратегия, която дава един много дълъг хоризонт за промяна въобще на отношението ни към децата в България, е основана на една нова парадигма, в която правото на детето и най-добрият интерес на детето всъщност са в центъра на тази стратегия. Така че тя ще провокира и ние, родителите и семейства, да преосмислим всяко едно наше действие, какъв ефект има върху развитието на детето. Всеки един професионалист, лекар, учител, социален работник, рехабилитатор, как трябва да се отнася към детето, така че да имаме хармонично развитие. И може би действително е дошло време ние да преосмислим начина, по който ние се отнасяме като хора, които възпитаваме децата, дали чрез наказание ние постигаме ефект. Да, изследванията са категорични. Ефект с този подход не се постига. И всъщност стратегията дава една нова заявка за отношение към децата, което е респектиращо на децата като носители на собствени права. Част от родителите обаче смятат, че всички тези неща, които ще бъдат или пък поне държавата предвижда да бъдат регулирани, са прекалена намеса в това как родителят ще възпитава детето си. Така ли е? Точно така. Ние като гражданска инициатива, организациите, които стоим в тази инициатива, смятаме, че такъв тип действие ограничава правата на родителите и противопоставя правата на родителите на правата на децата. Ние не виждаме проблем с това да бъде изкоренено насилието по принцип и не сме за насилието. Но до каква степен насилието може да бъде регламентирано в семейството?
факт е, че ние и в обществото имаме насилие. Кога? Когато полицията изпълнява задълженията си. Когато имаме, тъй като семейство по своята същност представлява една институция. Да говорим конкретно за детето. Кое от тези мерки според вас се струва, че ще противопостави правата на детето с правата на родителите? Ще ви кажа, в Западна Европа и в страните по принцип, които са около 30, които са приели тази форма на забрана на телесното наказание, нали, на по този начин, има ръст всъщност на насилието в семейството и в училищата и така нататък. Тоест, това не е стратегия, която променя нещата. Приемате ли, че това и тази стратегия няма да промени нещата в положителна посока, да спре или поне да бъде намалено насилието на деца? Защото вие в тази стратегия предвиждате различни точки, в които намалява, например, насилието, защото конкретно за това говорим. Да, смятам, че ако стратегията бъде приета в Народното събрание и към нея бъде разписана пътна карта и тя извърви своя дълъг път за 12 годишен период, ще постигне своите цели. Кога обаче трябва да се променят, например, законите, за да се постигнат всички тези цели до 2030 година, ако такава е стратегията? Това, което предвиждаме, е до 6 месеца, веднага след приемането на стратегическия документ, да бъде разписана пътна карта към документа и след това национални 4 пъти по 3 години национални програми, които ще показват конкретните мерки за развитие. Кое се приема като насилие на деца обаче? Нека да кажем, един шамар насилие ли е? Или много шамари по бой на детето е насилие? Кое, как ще бъде разграничено? И дали за това нещо ще се влиза в затвора? Точно с това започна и нашия разговор, че като цяло трябва да уточниме и да легализираме понятието. Показах ви не случайно колко дълго е то определено от Комитета по правата на детето, но бих искала да коригирам господина, не знам какво изследване цитира. Страните, които са забранили телесното наказание към 2017 година са 52. Има изключително голям брой модерни изследвания и трябва да вървим напред, защото и живота е динамичен, така че не би трябвало да разсъждаваме по този стар начин насилието да бъде форма на възпитание. Виждате ли тези промени наистина като прекалено вмешателство в семейството от страна на държавата? Истината е, че текста, който аз чета, мерките, които ние сме разработвали почти една година, са в абсолютно обратна посока, а именно държавата да си влезне в ролята и да даде възможност семейство да бъде успешно. Аз не знам вие с колко семейства на година работите, на които държавата пречи и е прекалено агресивна. А Фондация за нашите деца работи с 2000 семейства годишно, които всъщност заявяват по-силна и по-голяма нужда държавата да бъде в тяхна подкрепа. Това са семейства на деца, които имат много сериозни увреждания, които още от раждането нямат достъп до достатъчно добра рехабилитация и цялостна подкрепа, емоционална, психологическа. Това ще залегне ли във въпросните документи? Има цяла глава с изключително много мерки. Вижте, тъй като, само да завърши, извинявайте, философията, на която стъпва новата национална стратегия, страница 15, е, че родителите имат правото и отговорността да отгледат собствените си деца. Така. Тоест, не знам къде ние виждаме, че държавата влиза като вмешателство. Ми тя я няма в повечето случаи. Ние реално не можем да дадеме пълната подкрепа българското семейство. Първо, добре, сега учителите и социалните работници сигнализират ли за това? Какво ще се случи спрямо тези стратегии и промените, които се предвиждат? Някой учител вижда, че детето явно има насилие или осъществява насилие върху него. Точно такъв учител да има подкрепата на социални работници. Той трябва ли да сигнализира? Това не е ли задължение в този момент обаче на учителя? Това и задължение в момента не се спазва. Има разписани няколко допълнителни мерки, които да насърчат и лекаря да подава сигнал тогава, когато дори още по време на бременността вижда тревожност на родителите и желание те да абдикират от своя. Ако това обаче не е част от нашето съзнание като общество, защото той сега може да действа, лекаря, учителя или социалния работник вижда, че има осъществено насилие или че има или че се осъществява насилие на дете, но не го прави. Защо тези по какви подбуди ще го направи, когато това залегне в законодателството? Мерките в тази стратегия залагат много повече подкрепа, ние да имаме превантивна политика. Единственото нещо, което ние от гражданския сектор настояваме, е да има много ясен финансов ресурс, алокиран, заделен за правата на децата. Тъй като инвестициите за децата в България все още не са достатъчни, много мерки искаме да случим, но няма реално финансиране, така че ние се надяваме
настояваме финансово министерство да съдейства на всички нас специалистите, в които казваме какъв ресурс трябва да бъде заделен и по какъв най-мъдър начин да бъде инвестиран, така че да има резултат. Тъй като директно ви питаха, не смятате ли, че държавата в момента включително дори липсва от целия този процес, вие къде видяхте вмешателството? Вмешателството е на по-късен етап, то не се случва в самата идея за това да бъде подпомагано семейството. Тъй като съгласно Конституцията, член 47, се казва, че възпитанието е право и задължение на родителите. И всъщност държавата е задължена да подпомага, нали, родителите. Обаче се оказва, че всъщност държавата по този начин налага на родителите как да възпитават децата си. Като стана дума за статистики, тъй като аз вчера специално заделих време, за да изследвам въпроса, оказва се, че в нито една държава въвеждането на забрана на да кажем, пошляпването, както го наричате или както желаете, не е довело до намаляване на броя на насилието. И всъщност в Швеция, която в 66-та година за първи път забранява, от 2008 година 15 000 деца са отнети от домовете, 2017 19 600 деца. Финландия, същото нещо. Там говорим при население 5,5 милиона, 76 000 доклада и 17 900 деца изведени от домовете. Нали разбирате? Също тръгваме ли по пътя на Норвегия чрез тази стратегия? Това, което вие направихте като репортаж, беше в същата посока. Всъщност това развързва ръцете на социалните служби да извеждат деца от семействата, вместо те да подпомагат семействата, те да се намесват вътре и да извеждат тези деца. Когато тази стратегия бъде разписана в законите, последователно и поетапно, ще станем ли наистина или първим по пътя към Норвегия, абсолютно, които социалните служби ще имат наистина развързани ръце да извеждат деца от семейства? Абсолютно. Не съм съгласна с... Не сте съгласна или няма да стане така? Не, и вярвам, че няма да стане така. Вярвате, но статистиката показва друго. Ето, в Дания, вижте какво се случва. Вие говорите за международния. Разбира се, в международния. То дали ще е в международния. Ние следваме същите политики. Сега вие ще ми кажете, аз не знам, нали, няма никой от фондация Пулс тук, но всъщност те, нали, са, които са инициатор на цялата тази инициатива за въвеждането на наказанието да се криминализира. Те са получили един грант около 370 000 евро, за да работят в тази посока. Ама тук има обединение на над 200 организации. Значи, вижте, това е финансирано от Европейския съюз, не е частен случай. Смятате ли, че всичко това на хартия сега като стратегия изглежда добре, но когато трябва да бъде внедрено в законите, може да се окаже проблем дори и за нашата народопсихология? Новата национална стратегия за детето е един от най-добрите визионерски документи, които поставят правата на децата в центъра. Очевидно, че ако това не е нашата философия или на някои членове на нашето общество, те няма да одобрят стратегията. Съвпадат ли? Планира се да се изработи нов закон за детето и семейството, който точно това, за което вие казвате, детето в центъра да бъде в рамките на сигурна семейна среда да бъде разписано. Семейството трябва да бъде в центъра. Това е нашата стратегия. Това е, което ние искаме да кажем. Аз ще ползвам семейството, а не детето, за да няма възможност държавата, например, да изрежда детето. Точно така. Семейството е една отделна институция. Само искам да ползвам. Дайте ни само един пример, за да видим дали са развързани ръцете на институциите да извеждат деца по тази стратегия. Вижте, в самата стратегия е описано мерки, насочени към всички възрастови групи. На първо място, въвеждане на забрана телесно наказание на деца и ефективна работеща система за наблюдение и изпълнение на тази забрана. Така, какви резултати се очакват? Аз съм си написал тук. Резултати. Какво се очаква? Какво се очаква? Кажете ми бързо. Какво искате да постигнете? Аз питам какво очаквате да получите като резултат, защото аз не го виждам написано в стратегията. Там е празно бланката. Ако в едно семейство има телесно наказание, вие виждате ли ролята на държавата? Аз виждам ролята на държавата извън семейството. В семейството, семейството определя своите граници. Докато се случва семейството насилие, има собствен бюджет, семейството да има собствена... То работи като една малка държава само държавата за себе си. Държавата в момента нищо не може да направи, ако има насилие в семейството. Напротив, държавата може да... Не съм съгласна, защото Държавната агенция за закрила на детето функционира тук от 2000-та година. Благодаря ви. Благодаря. Темата ще продължим със сигурност в следващи предавания, тъй като тя не може да бъде изчерпана, но акцентът тук беше насилието на деца. Продължаваме с BTV новините. Ние сме организация, казва се Български юридически комитет за защита на граждани с правни средства. Това е една от основните ни цели, да защитаваме майки, на които са отнели децата, неоснователно. Тъй като има много такива случаи. Има така тенденция в България да се започва по същия начин геноцид срещу традиционното семейство, както се извършва и в Норвегия, и в Швеция, и в други скандинавски държави. Само че в България
насоката на това, на това отнемане на деца е не както при скандинавските държави, където тези социални служби, така наречени по закрила на детето, имат доказани връзки с педофили. А в случая в България децата просто се предоставят за осиновяване на чужденци, след което ние сме го получили този въпрос. Ние се занимаваме вече 4 години с това нещо. Нашия, един от нашите юристи, Петър Николов, който също ще поеме случая по юридическата част, пред съда и пред административните органи, като миналата година стана юрист на година, след като върнахме децата на Даниел от Сливен, където бяха отнели три кисерачета, трите деца на Даниел Колева от Сливен, ако се спомните този случай, поради бедност. Ние се занимавахме с този случай, върнахме децата. Сега ще споменем и този случай по същия начин. Смятаме да започнем и дарителска кампания, успоредно с действията, които ще приемем по правен път. Сега ще опитаме да обжалваме заповедта. Виждам, че срока за обжалване по АПК е минал. И ще опитаме да възстановим срока, съгласно АПК, и да атакуваме заповедта пред административния съд. Ако това не стане, ще трябва да заведем дело по ГПК, който ще е също завръщане на децата, да докажем нейния родителски потенциал. Смятам, че да се отнемат деца от биологични родители, особено при тези така наречени социални услуги в България, които не могат да се наричат въобще услуги, винаги децата са по-добри при майките. Трябва да е вече изключително неморална, да упражнява насилие спрямо тях, доказано, че да се отнемат деца от биологичен родител, а в случая аз съм сигурен, че става въпрос точно за това, което говори при малко, търговия с деца, тъй като се търсят главно бели деца, чужденци, които искат да осиновят, те трябва да дадат едно голямо дарение за държавата. 20 000 евро, мисля, че е прага, който трябва да се даде за държавата. Те, социалните служби им дават тези деца за по една-две седмици да свикнат, след което им ги взимат. Им казват, че няма да се получи нещата с осиновяване в процедурата, но след няколко дена им се обаждат така тайно по друг телефон и им казват, че има начин нещата да се случат, но трябва да отидат на среща, след което започват едно изнудване за пари. Сега не мога да кажем, че този случай е точно такъв, защото не сме го изследвали в пълно цяло. Но има тази тенденция и това е причината, по която ние поемаме такива случаи, защото ние не сме съгласни с това нещо, което се случва.